Аз се чувствам много насърчен, много храбруван от всичко, което чух от всеки. Винсент, Габриел, Майкъл, Кристияне. Много насърчен. Оставям ви Майкъл на вас, защото той вече е с много добър македонски. Аз видях, че той вече много по-добре. Майкъл остава тук. Аз се прибира в Англия. Съгласен ли си, Майкъл? Окей. Той каза окей. Аз наистина вярвам, че когато дойдем на среща с Бога, както е сега, ние преживяваме свръхестествено събитие. Надприродно. Свръхестествено. Надприродно. Точно, благодаря, помагайте ми. Надприродно събитие. Когато отидем на ресторанта, това е естествено, природно събитие. Когато отиваме на работа, природно събитие. Но когато поканим Бог някъде, това може да бъде и на работа, и в ресторанта, и тук на църква, става надприродно събитие. А ние се молим Бог да бъде тук. И всички тези изкуства, които чуваме, те са надприродни. Бог прави много пъти неща, които в човешките очи изглеждат ненормални. Кажете ми, нормално ли е да обикаляш Ерихон без да стреляш? Обикаля веднъж, никой няма да казва нищо. Обикаля втори път, никой. Седем пъти. Накрая извикайте за Господа, всичко ще се оправи. Това е една много силна история, която ни говори за стойността на молитвата. Молитвата. Мълчи, трай. Господ работи. После кажи слава на Бога, планината е твоя. Това е така навсякъде в нашия живот. Знам, че сте малко уморени, но ако наистина сме все още тук, означава, че очакваме нещо надприродно да се случи с нас. Знаете ли кое е най-надприродното нещо, което се случва с нас? Най-интересното. Един променен живот. Когато нашия характер се променя, от това няма по-велико нещо. Промени ли Бог вашия живот? Откакто тръгнахте по Божия път, промени ли вашия живот? И има едно голямо престъпление, каза Винсент, мисля. Голямо престъпление, това, което Бог е направил за нас, да не го кажем на другите. И аз искам да ви покажа как Христос действаше. Ние всички знаем, разбира се, вие четете Библията. Всички знаем тези прекрасни истории от работата на нашия Спасител. Но има една класическа картина. Аз ще помоля Лази да намери и всички вие Лука 9 глава 11 до 13. Но след това ще продължим текста от другото Евангелие. Докато той намери, вие всички знаете, че Евангелията на Матей, Марко и Лука са наречени синоптични Евангелия, защото синопсис, не знаете какво значи? Както синоптиците за времето, описание. Матей, Марко и Лука описват живота на Христос. И ако си четете Евангелията и си пишете в една тетрадка, ще видите, че има 99% исто. Евангелието на Йоан малко по-различно. Йоан е живял най-дълго. Най-вероятно той е имал трите Евангелия на Матей, Марко и Лука и той си казва, няма защо да пиша същите неща, но я да видим какво те са пропуснали. Обаче тази история, това е историята за нахранването на 5000 души, 5000 мъже, ама и жени и деца с 5 хляба и 2 рибки, тази история има и в четете Евангелия. Другите истории, които Матей, Марко и Лука разказват, Йоан не ги разказва, защото те вече са казани. Но тази история е разказана 4 пъти. И тъй като и четимата евангелисти допълват различни детайли, ние ще прочетем част от историята от Евангелието на Лука и после от Евангелието на Йоан. Така че, Лази, ако обичаш, Лука 9 глава 11 до 13. 9 глава 11 до 13. Спокойно. От 11 до 13. 11 до 13.
Но што народот разбра за тоа, тргна по него. И тој го прими и им зборуваше за Божието царство и ги оздравуваше оние кои имаа потреба од исцелување. А кога денот почна да превалува, 12-те му пристапили и му рекоа: отпушти го народот да оди во околните села и селца, за да најде пренокишни јадење, зашто сме тука во пусто место. Тој пак им рече: дајте им вие нека јадат. А тие рекоа: немаме повеќе од 5 лева и 2 риби, освен ние да отидеме и да купиме храна за сивот овој народ. До 13. Да. Дайте им вие да едат. Това е заглавието на нашата проповед. Дайте им вие, няма нужда те да отидат. Сега, ако обичаш, намери Йоан 6 глава и оттам ще го дочетем до края. Йоан 6 глава, 5 до 13. И вие си отворете Библията. Йоан 6 глава, 5 до 13. Тогаш Исус ги подигна очите и вида дека многу народ доаѓа кон него. Па му рече на Филипа: каде да купиме леб, за да се нахранат овие? Тоа го рече за да го изслуша, зашто самиот знаеше што ќе направи. Филип му одговори: нека им стигне леб за 200 денари на секој од нив да добие по малко. Еден од неговите ученици, Андрей, братот на Симона Петра, му рече: тука има едно момче кој има 5 тачни лебови и 2 риби, но што е тоа на толкова множество? А Исус рече: нека поседна луѓето. Именно имаше многу треба на местото, па поседнаа луѓето на број околу 5000. Тогаш Исус ги даде лебовите, заблагодари и им ги раздаде на учениците, а учениците на оние што поседнаа. Исто така и од рибите, колку што сака. Кога се наситија, им рече на своите ученици: соберете ги останатите парчиња, за да не пропадне ништо. И така ги собра и наполнија 12 кошници со парчиња 5 јачминови лебови, што им остана на оние кои јаде. Много ти благодаря. Знаем тази история. Христос много обича да задава онези, аз ги наричам излишни, в кавички, въпроси. Спомняте ли си, когато отива в капалната Витезда, парализиран човек от 38 години? Христос отива при него и му каза: здраво, както си? Кой беше първият въпрос? Искаш ли да оздравееш? Добро утро. Искаш ли да оздравееш? Излишен въпрос. Ако се замислим, ще разберем защо. Исус не искаше да предизвика желанието. Понякога ние си свикваме със своето положение. Искаш да го събуди, искаш да го събуди. И сега има много такива случаи. Когато Исус пита: ама защо пита? Той е ясно. А сега Христос пита: откъде да вземем хляб да нахраним тези хора? Ами сори, извиняй, аз откъде да знам? Аз откъде да знам? Откъде 5000 мъже, жени, на духовните събрания винаги жените са повече. Жените като че ли Евангелието повече ги докосва. И в това време, дали знаете, децата по колко деца? Голямо събрание. И Христос пита: откъде да вземем хляб да нахраним тези хора? Един от учениците какво казва? За 200 динара хляб не можем да купим да им стигне. От тук разбираме колко са имали в касата. Майкъл, толкова имало аз и по това време. 200 динара, това са били около 200 заплати, разбираме от една друга притча. И те казват: за 200 динара ние не можем да храним тези хора, хиляди хора. Понякога искаме да направим повече неща, администрацията казва: няма пари. Няма пари. Ние в България имаме един джок, една шега. Знаете ли коя дума един касиер, един трежерър няма в речника си? Не може да каже. Един трежерър не може да каже. Има. Не може да каже има. Но просто не му идва да каже има. Се няма. И сега, откъде да вземем да нахраним и толкова хора? Няма пари. Не може да стане. Остави ги тук, казват, дават акъл на Исус. Пусни ги да отидат да си купят нещо. Христос къде ще тръгнат? Майки с деца, по села,
Къде ще ходим да пуснем хората? Тук виждаме отношението на Христос към хората. Духовна храна, духовна храна, духовна храна. Христос каза, не. Те имат нужда от реалните неща на живота. Отиди при хората, виж техните нужди. Няма да ги пускаме те да си търсят храна. Ние трябва да им дадем храна. Както чухме преди малко, ние трябва да ги научим как да си гледат семействата. Ние трябва да ги научим, че семейството е от Бога. Ние трябва да ги научим как да живеят здравословно. Не може така да ги пуснем да се оправят. В живота даваме им Библията и ги пускаме да се оправят. Но защо Христос имаше това различно отношение към тях? Там бяха апостолите, там бяха неговата църква. Там сме, да кажем, пасторите, старейшините, членовете на църквата, верниците, всички ние сме там. Обаче в Марко 6 глава, Лази, това ще го прочета, а ти, ако искаш ме поправи, 6 глава, 34 стих в Марко, казах ви, че всеки от евангелистите допълва по нещо интересно в тази история и ето какво казва Марко, което другите не казват. 6 глава, 34. И Исус, като излезе, видя едно голямо множество и смили се над тях. Така ли звучи? Звучи ли на македонски добрата? Прочете го, 34. Исус, като излезе, ако излезе хора, виде големо множество и се сожали на них, защо бяха како овци, без пастир и почна да ги поучува много. той вижда люги, той вижда народ, но той им вижда душите, той вижда сърцата. Той вижда, че те са гладни, той ги вижда, че те са уморени от живота, той вижда, че живота ги жули и ги мачка здраво и той ги съжали, както пастир съжалява овцете си. Преди да нахрани всъщност или докато хранеше Христос народа, той извърши 8 неща. И след това ще ви кажа някакви общи неща за църквата и ще приключа. Христос направи 8 неща и ние вече ги чухме. Първо, излезе при хората. Бяха се отделили да се молят, народа след тях. И излезе при хората. Чухме ли, братя и сестри? Трябва да излезем при хората. Там, където са хората. Много често ние си правим много хубави програми и слагаме ръцете в джобовете и чакаме хората да дойдат. Защото ние сме им дали покани, защото ние сме им дали хубави книги и казват, елате при нас. Исус излезе при хората. Не можем да спасяваме хората дистанционно, както телевизора. Бог не спаси, да? Не можем да ги спасуваме луѓето на далечинско. И само да посетам от Сабагаво, ако некој има зашто нема... Дигайте ръка. Точно. Как наричате това, да си пуска телевизора? Дистанционно. Как го наричаш? На далечинско не може да ги... Христос ние не може да спасим така хората. Бог не спаси така човечеството. Как казваме? Дистанционно. Отдалеч. Не. Дойде къде? При хората. Исус това го показа. Дойде при хората. Така че ние сме изпратени при тях. Идете при тях. Исус отиде при хората. Второ, смили се. Пожали ги, казва вашия език. Пожали. Сожали ги. Смили се за тях. Сърцето му реагира. Стана му жал. Ние сме велики християни. Знаем Елена Вайет. Знаем Библията. Културни сме. Усмихваме се. О, скъпи братя, скъпи сестри. Не, какво е в сърцето? Понякога да го казвам скъпи братко, скъпа сестро, аз не те харесвам много. Ама понякога отвънка го докарваме добре. Създаваме добро. Ние сме майстори на създаването на добро впечатление. Това нали се разбира? Създаваме добро впечатление. Ясно е ли? Ние сме майстори да изгубваме в печата на говореше. Гладни ли са хората около нас? Гладни ли са хората около нас? Нека да ви разкажа някакви неща. Бях в казармата, в армията, комунистическо време. В строителни войски, това са най-ниското ниво на войските, строителни войски в България винаги изпращаха ромите, циганите, престъпници, осъдени хора и някакви неблагонадежни, някакви хора, които не са с добро досие.
Всички адвентисти, Мислам дека зборува за пешани, ама тоа се пешани. градежно, точно, точно градежно. Най-едноставните уреди избрахме. И там отиваха всички адвентисти. И разбира се, аз имах досие още от училище, от ученически години отивах в строителни войски. Много мизерни условия, но аз знаех защо съм там. Аз по това време вече имах 2 средни образования. В събота не изпълних една заповед, защото в събота не ходих да работя, но дойде един офицер и се много заяди с мен. Аз не изпълних неговата заповед и той ме изпрати за 3 месеца на едно място, в което работихме тежък физически труд. Денонощието колко часа има? 24. 20 часа тежък физически труд. 4 сутринта до полнощ. Как до полнощ. Когато в 12 часа се прибирахме, заедно с дрехите и с мръсотията, само е така лягахме на леглото, защото бяхме мъртво уморени. 4 часа отново. 20 часа. И това беше януари, февруари, март в Северна България. За тези 3 месеца аз веднъж не отидох на баня. Аз веднъж не се нахраних както трябва, защото ядях само хляб. И нито веднъж не изсъхнах, защото бях само в сняг и в кал. Не се изсуших. Но в душата ми беше толкова радостно, че не мога да ви опиша, защото аз знаех защо съм там. Апостол Петър какво казва? Ако страдате заради вашите престъпления, то е друга работа. Ако страдате заради Бога, и една вечер в 12 часа полунощ се прибираме с камиона. Прибираме и лягаме, никой не отива да се измие лицето, просто само 4 часа съм и отново пак. И точно легнах и дойде дежурният войник и ме събужда. Стани, някой те вика. И аз станах, едва, размърдах се, отивам, един офицер, който само веднъж бях видял отдалеч, някой ми го беше показал, че той е военното контраразузнаване. Или това е ченгето на военните. Тоест офицера, който следи военните, самите военни, дали те са верни на властта и така нататък. Най-опасният. Всички трепереха от него. Ние, обикновените войници, никога не го виждахме, той се занимаваше с офицерите и ги следеше тях, но сега някой ми го беше показал, че това е страшилището на всички. И сега мен ме викат, аз един обикновен нещастен войник, и той ми вика там. И само ми каза, ела. Да. Обичен войник. Да. Нещастен не, смисъл, че е най-обикновено в този смисъл. Мъничък. И той каза, ела. Аз тръгна след него. И отидахме в една сграда, отключва и сязахме по едни стъпала, отвори една решетка, отключва. Влизаме, заключва. Слизаме надолу, отваря, заключва. Слизаме навътре, надолу, аз викам, отиваме до центъра на земята. Това беше някакво укритие, обаче всичко заключва и това е след полунощ. 12:30, един през нощта. Слизаме надолу, слязахме, той и така. Влизаме в една малка стаичка, светна лампа, тясно. И да казва, ти никога не си ме виждал, ти не ме познаваш, но аз знам кой си. Чел документите. Искам да те питам няколко неща, те прошим няколко неща. Какво казва Библията за това? Какво казва второто пришествие? Какво казва Бог за закона? Какво казва Бог за смъртта? Какво казва Бог за живота? Какво Бог казва за това? И аз отговарям. Какво казва Бог за това? Какво казва Бог за това? 2-3 часа, 4 часа наближава. Моята нощ е много кратка. И той каза, благодаря, излизаме, заключва всичките врати и каза, не си ме виждал, не си ме чувал, изчезвай. Този човек никога повече не го видях, но аз ви питам, гладни ли са хората около нас?
Тази душа, скрита дълбоко под земята, искаше нещо да чуе за Евангелието. Какво стана с този човек повече? Аз не мога да кажа. Но виждате ли, гладни ли са хората? Преди да стана пастор, споменах, че бях учител. Преподавах в едно средно музикално училище. Преподавах пиано, солфеж, хармония, композиция, тези неща. И моите ученици бяха големи преди да отидат в университета. 18-19 годишни младежи, комунистическо време отново. Един ден, както каза Габриел Маурер, един ден в моя клас някой вдигна ръка и каза: другарка и Шишан, тогава бяха другари. Вие сте по-различни. Кое ви е различното? И аз им казах: аз съм религиозен, ходя на църква. Коя църква? Какво има в тази църква? Какво казва тази църква? Тръгнаха нещата. Затова след това ме викаха и ме санкционираха. Обаче, моят клас беше най-добрият, моите студенти бяха най-добрите, във всички университети бяха първите, които приемаха, и аз се стараех да правя най-доброто. Един от тях се кръсти, втори се кръсти, трети се кръсти, 5, 6, една колежка учителка се кръсти, втора се кръсти. Не е нужно, не е задължително да бъдем пастори, велики пастори. Там, където си, нали това ни казва Библията, това ни казва аз и това ни казва този проект. Там, където си в твоя ъгъл. Втори, трети, сега църквата в моя роден град е пълна с мои колеги, бивши учители, вече пенсионери, някои от тях. В учителската стая веднъж имаше партийния секретар на училището. Знаете какво е това? Партийният секретар, който отговаряше за партията и за партийната... Секретар на училището, за партията. Нямаше други учители. Тя беше още младо момиче, неомъжена, и аз бях неженен тогава, на около 28-30 годишни, по-малко, 25 може би. И няма никой около нас. И тя така дойде до мен и ми каза: Кишан, може ли да питам нещо? Давай. Ти наистина ли ги вярваш тези неща? Светла се казваше тя. Казвам: кои неща? Ами това, че Господ втори път ще дойде, че мъртвите ще възкръснат, че има вече. Ти наистина ли ги вярваш тези неща? Защото ние сме двамата млади хора. Ми казвам: Светла, с цялото сърце ги вярвам тези неща. Това е смисъл на живота. Тя се приближи още повече при мен, защото тя не ми се подиграваше, макар че беше партиен член, но тя ми беше приятел. Тя ми каза: слушай, откажи се от това нещо, нищо няма да излезе. Проваляш се живота, губиш се времето, нищо няма да излезе. Днес тя е активен член в църквата в България. През май месец бяхме заедно на една библейска конференция във Варна. Знаете Варна, България? Бяхме на една маса, хапахме заедно и тя каза: не мога да повярвам какво ти казах тогава. Разбирате ли? Бог работи. Хората гладни ли са? Последната година, когато напусках училище за стана пастор, голяма част от този последен клас се бяха кръстили. Имаше 5-6-7 момичета, девойки, които бяха много близки приятелки. Те, някои от тях се кръстиха в църквата. Едно момиче, много талантлив музикант, плаче, идва, прегръщаме и не може да се отлепи от мен. Ме прегръща и ме стиска и виждам, те всички плачехме. И аз плачех за ученици, много се обичахме, обаче тя нещо имаше по-различно. Така плаче ми на рамото и аз казвам: какво става? И на всички не е мъжно, а ние си оставаме приятели, пак ще се виждаме, няма. Тя казва: ще ви кажа защо плача. И имам предложение да уча музика в Швейцария, от България, Швейцария, много по-голям стандарт. Моята леля е в Швейцария и тя обеща да ме спонсорира да завърша университет в Швейцария с музика. Нали да разберете, че всеки българин, както Македония, всеки ако ти предлага такова нещо. Но тя ми каза: само ако се откажеш от твоята вяра. Тя не беше кръстена, но тя идваше редовно на църква. И тя каза: аз много искам да уча музика и да стана добър музикант. Обаче моята леля ми каза: само ако се откажеш от тази секта. И плаче. И аз си казах: слушай, съдруче, трябва да избереш добро образование в западна страна и да направиш този компромис, както твоята леля ти е казала. Или... Леля, тетка или как тетка? Да. Или оставаш верна
и губиш това, което се предлага. Тя плаче и нищо не ми каза повече. Тя отиде да учи. Но преди да се разделим с нея, пропуснах, преди да се разделим, аз си казах, понеже си ми приятел, ние сме много близки с тебе, искам да ти кажа, да ти дам едно пророчество. Никога един човек, който е вкусил любовта на Христос, а ти си вкусил любовта на Христос, ти знаеш какво е любовта на Христос. Христос докосна сърцето ти. Никога повече не можеш да бъдеш щастлива в този свят, независимо колко високо ще се издигнеш. Това никога не можеш да бъдеш по-щастлива. Да. Оној кој ја вкусил Христовата љубов, никогаш повеќе не може да биде целосно среќен во светот. Точно. И тя се разплака още. Тя отиде да учи. Разбира се, не се кръсти. Отиде да учи, защото вероятно направи компромиси. Завърши образованието, аз повече изгубих връзка с нея. Минаха 7 години, 8 години, 10 години, 15 години. Получавам един имейл. Скъпи господин Кишишан, сега брат Кишишан. Изпълни се твоето пророчество. Никога не бях срекена без Христос. Завърших музика, но никога не бях щастлива. Миналата седмица се кръстих с цялото сърце. Сгодих се, моят годинник е проповедник на църквата. И сега тези двама млади хора са пасторско семейство в Швейцария. Гладни ли са хората около нас? Няма значение къде си. Направи най-доброто. Свети в твоя ъгъл. Така че първо Христос излезе при хората. Второ, смили се над тях. Трето, запозна се с възможностите на учениците. Да видим колко пари имаме в джоба. И той каза, имаме ли някакъв хляб тук, има ли някаква храна? Те какво му казаха? Ами имаме едно ученици тук, 5 хляба, 2 рибки, ама какво са те за толкова хора? Нали така казват? Ние винаги си даваме мнението на Господ. Ние никога не пропускаме да го посъветваме какво да направи. Много примери има в Библията. Имаме 5 хляба, 2 рибки, ама как сега? Не можем да нахраним хората с толкова храна. Така че информирай се, виж си какви са възможностите. Бог ни е дал ресурси, казахме ние днес. Какви са нашите възможности? Нашите възможности са малки или големи? Малки или големи? Огромни възможности имаме ние. На Бог не му трябват пари. На Бог не му трябват връзки. Той има всичко, той притежава целия свят. На Бог му трябва едно нещо. Дай му територията на своето сърце. Виж какво става тогава. Виж какво тогава ще направи той. Номер 4. Организира множеството. Той каза, нека хората да населят по групи по 50. Организира множеството, Исус. Брой 4 го организира множеството, да седнат по групи. Христос приема ли програмите или е против програмите? Христос харесва ли да има програми или не иска да има програми? Христос поддържа организацията. И той казва, ние трябва да се организираме по някакъв начин. Ти си към тая църква, ти си тая църква, ти си този пастор, ти си този старейшина, ти отговаряш за това, ти отговаряш за това. Добре, организирайте хората. Така че трябва да планираме своята работа, трябва да правим тези срещи, защото не можем така да хвърляме хляба насам натам. Ние трябва да организираме хората. Организира множеството. Коя е най-добрата мисионска програма? Коя е най-добрата мисионска програма? Най-добрият мисионски проект. Твоят проект. Твоят проект е най-добрият. Искам да кажа, че нещо ти допада повече от нещо друго. Ти можеш да направиш една прекрасна домашна група. Покани комшите, покани съседите и приятели. Направи, гледайте едно хубаво видео, поговорете после. Някои, знаете, някои практикуват, отива на улицата, на площада, на пазара и говори с хората там. Това не на всеки му идва отвътре. Аз, например, не мога. Аз искам малко да познавам човека, да се запозная, да сближа с него. Но някой отива, спира го, да сте тези хубави изкуства. Добър ден! Ти познаваш ли Христос? Ти знаеш, че Христос е умрял за тебе и така на пътя. И знаят как да го направят. Емилио Кнехле, помните ли неговите проповеди, Емилио Кнехле? За неговата опитност сигурно тя е много популярна. На летището ходи бързо да хване самолета, изпуска самолета. В последния момент затварят гейта. И когато иска да влезе, има ли нужда от помощ? Каже. Не е проблем, само кажете кога трябва. Аз можем да никой не е. Бързо да хване самолета, но му казват не може. Спират, не може да хване самолета. Самолет. Да.
му рекла, не може да В това. последния момент. И момичето каза, не може, не може. И в този момент, какво правят хората? Тръжка, треват, плачат, изпускам парите, така. А когато тя му каза, не може, затворено, и той каза, слава на Бога. Моля? Да, слава на Бога. И момичето му казва, господине, аз съм тук на летището, всеки ден това се случва, хората псуват, регаят, викат, кряскат, защото изпуска се, отпуснете ме, 2 минути. Не. А вие казвате слава на Бога, какво означава това? Ами той казва, това означава, че аз трябва да хвана следващия самолет. И аз имам възможност да ви изчакам, когато е вашата пауза, вашата почивка, аз ще ви помоля да отидем да пием тук по нещо. И искам да ви кажа нещо много важно за вашия живот. Тя го гледа, така. Наистина ли? Наистина. Кога е вашата почивка? Еди колко си, половин час. Ще ви изчакам. Отиват в кафенето, сядат и той казва, слушай, това не е случайно, че аз спуснах самолета. Искам да ти кажа, че Христос те обича и тръгва един прекрасен разговор. И тази жена днес е наша сестра. Защо? Просто някой реагира по един различен начин. Коя е най-добрата мисионска програма? Твоята. Това, което ти можеш да направиш. Не ти трябва оръжието на Саул. Ти си имаш твоята прашка. И ти си майстор на твоята прашка. Така че Христос организира множеството. Прачка. Значи не ти е потребна прачката на Давид. Не ти е потребна оръжието на Саул. Ти имаш прачката на Давид. Това си майстор за това. Точно. Номер 5. Какво имаме тук? Имаме 5 хляба, 2 рибки. Петото нещо, което направи Христос, каза, дайте ги при мене. Да. Това ти е малко оръжие, това ти са малко способности, но Христос каза, дайте ги при мене. Цялата тайна беше в това, тези 5 хляба и 2 рибки да отидат къде? Във властта на Христос. Ние с вас сме абсолютно обикновени хора. Тук няма нито един Айнщайн, някой толкова велик. Ние сме обикновени хора. Обични люди. Обикновени хора, обични люди. Обични люди. Но трябва да отидем в властта на Христос. Тогава твоите таланти, моите възможности, твоите възможности ще направят чудеса. Исус Христос каза, дайте ги в мене. Понякога ни се струва, че нашите ресурси, нашите възможности не са достатъчни. Няма пари, няма хора, няма проповедници, няма това. Не. Това, което имаме 5 хляба, 2 рибки в ръцете на Исус. Номер 6. Като взе Христос хляба и рибките, какво направи? Какво направи? Благослови ги. Това е 6-то нещо, което Христос направи. Когато аз отида във властта на Христос, когато аз предам живота си на Христос, този обикновен човек, той ще го благослови. Този обикновен брак, в който един мъж и една жена, където имат проблеми, имат дефекти, той ще ги благослови. Това обикновено дете, този обикновен младеж, този обикновен възрастен стар човек, Бог ще ти благослови. Има ли нужда от помощ? Обикновен? Обичен. Ние сме обични хора. Обични хора, да. Святия Дух е този, който прави чудото. И след като благослови хляба, давайте знак, за да помага нашия братя. Когато благослови храната, той разчупи, разломи, разкърши, разчупи, разломи. Това означава, че има хляб за всички. Има хляб за тебе, има хляб за мене. Бог дава според нуждите. Някой взе по-голямо парче, някой взе по-малко парче. Някой от нас има нужда от повече внимание, някой ще се справи по-добре и сам. Но всеки взима парченце от Божията благодат. Ако имате здраво дете и болно дете, на кое дете обръщате повече внимание? Болното, на кое обичате повече? Не, всички обичаме еднакво. Само, че на болното даваме повече внимание. Той разчупи и раздаде. И номер 8, какво направи Исус? Разчупи и даде, но на кого даде? На кого даде? На учениците. А учениците раздаваха на целия народ, хиляди хора. От тук виждаме, че Христос използваше хора, които ги направи проповедници, те да продължат да раздават хляба по-нататък. Много интересно. Там имаше 3 категории хора.
Христос, който беше хляба, който правеше чудото, Създателя. След това бяха учениците. Учениците правеха ли чудо? Да или не? Учениците правеха ли чудо? В този случай. Какво правиха те? Учениците взимат от него и носят на другите. Учениците правят ли чудо? Не правят. Кой е майстора на чудесата? Кой е майстор на чудесата? Бог. Ние с вас чудо не можем да правим. Но ние можем да участваме в чудото. Ние участваме в чудото. Участвуваме в чудото. Да. И третата група са хората, онези хиляди хора, които взимат от хляба. Само че нещо много интересно се случва. И останаха много къши и много остатъци. Исус каза, там е кошчето, изхвърлете ги. Така ли каза? Не. Какво каза Исус? Съберете ги, нищо да не се хвърли. От продукта на чудото нищо не трябва да се изхвърли. Ако Бог направи истинско чудо в живота ти, ти не можеш да изхвърлиш чудото. Ако на тебе Бог ти е дал Евангелието, всяко парченце от Евангелието трябва да го съхраниш и да го дадеш на някой да го хапне. Исус каза, съберете го всичко, да не се изхвърли, не се тъпче. Занесете го на вашите приятели. Сега искам да ви попитам нещо много интересно. Ние с вас, да речем, сме били в тази група. И накрая учениците ми донесоха, хапнах аз един сандвич и остана още на парченце. И аз го прибирам в турбичката. Къде ще го занеса аз? Вкъщи, дома, на моята жена, ако не е била, или на моя приятел, на моя комшия. И ще му кажа, слушай сега, това какво е? Това е хляб. Той ще каже, хляб. Ти знаеш ли какъв е този хляб? И почвам да разказвам историята. Защото това нещо вие никога не сте го виждали. Аз никога не съм го виждал. И той човек каза, само че аз това видях. 5 хляба, 2 рибки. Стигнаха на хиляди хора. А аз ядох, другите ядаха. Остана това парче, хапни го да видиш. Защото това е надприроден хляб. Надприроден. Хлябът, който ядяха хората, беше природен или надприроден? Онова момченце в чантичката какво имаше? Природен хляб. Майка му беше дала храничка да си има. Но този природен хляб отиде в ръцете на Христос. Там се намеси Бог. И този хляб се умножи. И там като стигна до онзи човек там от тези хиляди хора, той яде вече от хляба на момченцето или от хляба, който Бог промени. Какъв хляб ядяха? Природен или надприроден? И двете. Защо? Имаше от турбичката на момченцето, но имаше това, което Бог направи. Сега в момента ние раздаваме Божия хляб. Аз съм един малък скромен ученик. И аз ви давам нещо. Вие ще го разнесете нататък. Това е природно или надприродно? Двете. Един човек говори, може да сбърка някоя дума, може да не знае някоя дума, може да забрави нещо. Нали? Аз съм човек. Но той дава Божията истина. И тук има природно нещо, което съм аз и моят човешки начин, но има надприродно нещо, което е Божието Слово. Ти по същия начин ти го поемаш. Взимаш една добра идея. Някои неща си казваш, това не ми допадна на брат Еди, много не ми хареса това, но това пък е много хубаво, ще го занеса по-нататък. И ти взимаш и занасяш по-нататък. Това е чудото на Евангелието. Приятели, ние нямаме време на тази земя за нищо друго вече, освен само да си свършим тази най-велика работа. Когато говорим за тези неща, аз си мисля, че Павле много добре ги разбираше, защото Павел е, всички знаем, може би най-добрият мисионер на всички времена. 2 Тимотей, 2 глава, 2 стих, Лази. 2 Тимотей 2.2. Много лесно се помни, запомнете го това. Тук виждаме щафетата на Евангелието. Знаете какво е щафета? Щафетно бягане. 2 Тимотей 2.2. Поднесувајте со мене страдањето како добар војник на Христа Исуса. Не. 2 Тимотей 2.2. 2 Тимотей? Второ послание до Тимотей. 2 глава, 2 стих. Извини, аз Да, няма нещо.
и што си чул од мене пред многу сведоци, доведи им го на поверливите луѓе кои ќе бидат способни за да ги поучуваат и други. Проповядвай на всички, но обърни специално внимание на хора, които са способни и други да научат. Христос дава хляба на учениците и казва: раздавай хляба на другите им казва: нищо да не изхвърлите, занесете по-нататък на другите. Това е щафетата на Евангелието и това означава, че ние трябва да заразяваме другите с този бизнес, с Божия бизнес. Колко струва един човек? Колко вреди един човек? Колко вреди един човек? Христос дойде за един човек. Кое ми дава право да проявя небрежност към това най-скъпо нещо, човека, за който Христос дойде? Кое ми дава право да пропусна да изпълня дълга си към това човек? Кое ми дава право да се занимавам в църквата с дребни неща, с това ти, онова ти, вместо да проповядам Евангелието? Искам да ви разкажа нещо. Аз не обичам да разказвам измислени истории и винаги проверявам дали е така, и тази история проверих точно така. Това става на 29 декември 1972 година, преди 47 години. Добре, някой си по-добре с математиката. Това е така наречената Eastern Airlines, американска авиолиния, полет 401 от Ню Йорк за Майами. Самолетът ще се приземява и пилота натиска бутона, който е за сваляне на колесника. Как наричате това? Колесника, колетата. Тръкалата, ги отвърна тръкалата за спущане на авион. Натиска този бутон, който трябва, обаче бутона с лампичка не светва, както трябва да свети, че е активен. Натиска няколко пъти, обаче бутона не светва и остава въпроса дали лампичката е изгоряла и колесника се е слязал, или въобще устройството не работи и колесника не е слязал. Дали само селичката не работи, а си горе тръкалата се спущила или въобще тръкалата се разсипа и не се спущали, не се спреми за светло. Защото ако знаем, че лампата е изгоряла, но колесника работи, няма проблем. Но ако колесника не работи, и в този момент той опитва няколко пъти пилота, вика помощник пилота и той започва да гледа какво може да се направи. Опитват да извадят бутона, за да сменят лампичката и за да видят дали лампичката наистина е проблема. Обаче той не може да се справи. Викат механика на полета. Идва механика на полета, за да види какво може да помогне. През това време, от всичките тия бутания на бутони и това, те изключват автопилота. Самолетът започва да губи височина. Те мъчат да оправят лампичката. Самолетът губи височина, никой не забелязва, но те се мъчат да оправят лампичката. Самолетът се разбива. Това е една от големите катастрофи. От 176 души на борда, екипаж и пътници, 101 жертви, 75 оцелели, всичките, разбира се, контузени, потрошени. Една голяма трагедия. 75 значи преживяли, но си е повреден и тежко. Има опасност. Докато се опитваме да ремонтираме лампичката, да забием самолета в земята. Разбирате ли притчата? Имаме опасност, докато в църковния съвет все се мъчим да разберем кой е прав, кой не е прав, защо ти каза така, защо аз казах така. Да оправим лампичката, самолета лети надолу. Сега искам да ви кажа няколко сериозни неща за църквата, с което приключваме. На този свят трябва да дадем храна, но ние не можем да дадем това, което нямаме. Ние можем да дадем само това, което имаме. Как да им дам любов към Бога, ако в мене няма любов към Бога? Как да им предам Светия Дух, ако Светия Дух не е изпълнил моя живот? Как да им кажа обичай ближния, когато при мен това не се вижда обичай ближния? Това, което ние правим в момента, драги приятели, не знам, в Македония може да сте по-добре. Обаче това, което правим, е само чоплене на повърхността, гаделичкане на повърхността от това, което можем да направим за Бога. Не знам, може би в Македония е поинако, но ono što го правим е само гребкане по повършината от ono što можем да направим реално. Ако искаме наистина да изпълним задачата, чухме прекрасни доклади, прекрасни изкуства. Ако искаме да направим това нещо, ние трябва да сме сигурни напълно, че нашите приоритети се покриват с Божиите приоритети.
Ако аз имам други приоритети, други цели в живота, няма как да стане. Преди 130 години един шотландски християнски автор пише: потърсих църквата и я намерих в света. Потърсих света и го намерих в църквата. Я побара в църквата и я найдох в света. Го побара в света и го найдох в църквата. Една светска църква не може да доведе светските хора при Бога. Ако ние сме Божията чиста църква, без петно, без бръчка, ние ще светим като град поставен на хълм, каза Христос. Една светска църква не може да впечатли хората, защото те света си го имат, къдрав и пъстър. Само ако ние станем чистата Божия църква, ние можем да светим и да привлечем хората. Всяка година, само за Великобритания, 1 милион души в Великобритания се отказват от християнството. Общо за всички християнски църкви. Статистиката показва, че всяка година 1 милион хора се отказват от християнството. Великобритания наскоро официално обяви, ние като адвентисти не вярваме в това, но те обявиха 2067 година, това не е много далеч от нас, като година, в която последната християнска църква ще затвори врати, защото християнството запада. Ние казваме друго. Евангелието ще се проповядва, ние го проповядваме. Бог прави чудеса. Но те наблюдават статистиката, те наблюдават периодите. Те не вярват, че ще има обрати, а Бог на нас ни казва, ще има обрати на събитията и ние ще участваме в тези велики обрати. Само ще трябва да се подготвим за това. Значи, според статистиката светот види дека 2065 година последната християнска црква ќе затвори својата врата, и според трендот како што е, тоа е што ќе се случи. Но ние веруваме во преврат на настаните. Во преврат, во обратен процес на настаните, како што Бог ветил. За какво се моли Христос в първосвещеническата молитва? За какво се моли? За единство. Той се моли за единство. Той разбира, че това ще бъде проблема в края за църквата. Брати и сестри, ако Христос това нещо го вижда, тогава ние трябва да повярваме, че това е сериозен проблем. За да можем да направим всичко необходимо за единството между администрация, пастори, църква и така нататък. Хората се нуждаят. Да? Уште не го кажем. Защо се моли Исус во първосвещеничката молитва? За единството во църквата. Затоа што Исус видел дека тоа ќе биде проблемот на крајното време. Хората имат нужда от Христос. И ние трябва да им покажем Христос. И ние можем да им покажем Христос единствено чрез начина си на живота. Хората са сити и не ги интересуват думи, постоянно думи, политиката, религията, всичко това е една мръсна игра. Една мръсна игра. Те искат да видят какво правим в нашия живот, казаха и предишните говорители. Ние говорим много хубаво, те искат да видят ти правиш ли точно това нещо в живота си. Хората са самотни в света, но много често остават самотни и в църквата, защото ние ги каним, кръщаваме ги и после да се оправят. Но ние трябва да ги приемем в нашето голямо семейство. Статистиката показва, че църква на адвентистите от седмия ден, адвентната църква, говоря за света, има най-висок показател за вдъхновяващи богослужения. Това ще го помогне. Това разбира се. Инспиративни богослужения. Най-висок показател. Организираме прекрасни богослужения. Според неги статистики, адвентистичната църква има най-голем процент на вдъхновуващи проповеди в църква. И можете ли да познаете по какво имаме най-ниска оценка? Най-ниска оценка. Любящи връзки. Loving relationships. Най-ниска оценка имаме на любовни връзки. Меѓучовечки любовни връзки, меѓу луѓето. Нали понякога идат хората и казват, виж, по вашата доктрина прекрасно, истината, ама да речем в Еди, коя църква, в 50-на църква, много любов има там. Нали? Казват ли го? Казват го. Понякога това се случва. Един автор казва, и това сега ви предупреждавам, че ще ни заболи стомаха, ще ни заболи душата от това нещо. Един автор казва, докато светът умира в мрак, църквата умира в светлина. Страшно е. Докато светът умира в мрак, той умира в мрак. Църквата си умира в светлина, както си имаме светлина. Кой е най-големият враг на християнството? Християните. Фалшивите християни. Не атеистите, не спиритистите, не Ричард Докинс. Не.
изкривената физиономия на християнството. Ние казваме, Бог е Бог на любовта. Бог те обича и те ме гледат живота. Айден Толзър, един много добър автор от по-миналия век, може би сте чели някои книги, Познаването на живия Бог и така, много хубави книги. Той казва нещо, от което мене ме е срам. Ако Светият Дух би бил отнет от църквата днес, по някакъв начин, теоретично, Светият Дух е отнет от църквата днес, 95% от това, което църквата прави, ще продължава да си го прави и никой няма да забележи липсата му. Имаме си програми, имаме си евангелизация, правим си всичко. Това ясно ли е? Те без Светия Дух... Да, добре. Значи забравих како се вика автор, но тој автор Този, да. Доколку денес на некој начин не е возможно, Светиот Дух би бил 95% од нештата во црквата би се продолжили како што се до сега и не би ни приметили дека... Никой няма да забележи. Защото Кока-Кола и Макдоналдс нямат нужда от Светия Дух и те си продават и си печелят. Бизнесът върви. Така че със Светия Дух, без Светия Дух, те се справят добре. Но ако Светия Дух бъде отнет от църквата днеска, ще продължаваме и си правим същото, никой няма да забележи. Той продължава. Но ако Светия Дух би бил отнет от апостолската църква, 95% от това, което те са правили, няма да могат да го правят и всички ще забележат липсата. Обратното. Значи, ако истото би се случило во апостолската църква, 95% од луѓето би приметиле дека не може да го прават тоа што го прават и сите би приметиле дека нешто се случило. Значи, къде е големия проблем? Големия проблем е в пропастта. Имате ли тази дума? Пропаст, дупка. Между това, което твърдим, че се стремим, и това, което не се направи. Официалната ни страна, това, което ние казваме, че сме, и това, което наистина сме. Там се губят нашите хора. Там се губи нашето влияние. Крайно време е да почнем да правим това, което твърдим, че искаме да направим. Така че възможно ли е да организираме всичко, да правим евангелизации, да правим аси, да изнасяме проповеди и да не сме с Христос? Възможно е. Справка, фарисеите. Те го правиха. Един грешник отишъл при Бога и му казал: Господи, не ме пуснаха в църквата, защото съм много грешен. И Бог му казал: какво се оплакваш? Те и мене не ме пускат. Това се каже? Един грешник отишъл при Бога и му зажаля: Господа, не ме пушни в църквата, бидейки съм голям грешен. Що се жалиш? И мене не ме пушни. Богатия младеж отива при Христос. Знаете го с думите от Библията, аз ще ви го кажа по друг начин, по по-съвремен начин. Богатия младеж отива при Христос и казва: искам да се кръстя. Отива при пастора и казва: искам да се кръстя. Може да се кръстя? И пастора му казва: добре, ама мина ли библейския курс? О, мина го, 3 пъти го минах. Библейския курс. Мина ли лекциите? Минах лекциите, да, всичко мина. Спазваш ли съботата? Да, спазвам съботата. Даваш ли десятък на църквата? Давам десятък. Значи ти си готов, само че дай си сега сърцето на Бога. Това не мога да го направя. Вижте, приличаме ли на богатия младеж или не? Правим много неща. Но дай си сърцето. Не, това нещо не мога до края. Махатма Ганди е считан за баща на индийската нация. Татко на индийската нация. Да, татко на индийската нация. Знаете, че Индия е била колония на Великобритания. Те сега с привилегия индийците идват в Британия лесно, нямат нужда от визи, много имат някакви улеснения, обаче Англия ги е ограбила много. Страшно, злато, всичко. Махатма Ганди идва да учи в Лондон. И от своя колега по стая, студентското общежитие, получава подарък Библия. Значи от цимера ще спили да особата бъде Библия. Неговият приятел бил християнин. И този индийски младеж почва да чете Евангелието за Христос. И вижда каква личност е Христос. Абсолютно влюбен в Христос. Отива в неделя, защото протестантска църква, отива в неделя на църква. Те го виждат с неговите индийски дрехи по-тъмен и го изричат от църквата. И каза: тук е само за бели. Някакъв друг месец се качва и пътува влака, сяда в едно купе, не първа класа, обикновено обаче му казва: тук не е за индийци.
отива и прав в коридора. По-късно той се връща, завършва и се връща в Индия. И казва: аз срещнах Христос и го обикнах с цялото сърце. Бих решил да го следвам до края на живота си, ако след това не срещнах християните. Не трябва ли да наведем глава сега от срам? Той чете, намира Христос, срещна Христос, обикнах го с цялото сърце. Готов съм да го следвам, но след това срещнах християните. Го засекал. Го следвал Исуса, го засекал до цяло сърце, одлучил да го следи, но тогава ги следвал и християни. Фридрих Ницше, германския философ, който пръв казва God is God. Бог умря. Бог умря. Няма Бог. Знаете ли как приключва живота си той? В лудницата. И изпирал хората и казва: какво да правим сега? Какво да правим? Защото Бог умря. Убихме Бога. Какво да правим? Но преди това, в неговите ранни години, той казва, нека да прочета: бих повярвал в Изкупителя, ако християните изглеждаха малко повече изкупени. Да. За Фридрих Ницше да се зборува за пораните години до неговиот живот, тој ќе подосна тврдел дека Господ е мртв и завршил како во лудница уплашен дека Бог е мртв. Во пораните години рекол: ќе го следев откупител, ако християните беа малку по-откупени. Да изглеждат малко по-откупени. Да изгледат малко по-откупени. С това не искам да ви обесърча, защото самият аз разбирам колко е сериозна тази материя. От това аз разбирам... Да, от това аз разбирам, че съм Божий представител на тази земя. Затова вдигни глава. И има един Бог, който стои зад тебе, който ти е дал своите пълномощия и който ти казва: ти излез, но представи моя характер. Затова ние трябва много повече време да прекарваме на колене, отколкото в измислене на програми. Защото когато изкарваме повече време на колене, тогава програмите, които ще родим, програмите, които ще измислим, какви ще бъдат? Те ще докосват хората. Значи трябва да проведуваме повече време на молитва, а по-малко време да правим програми, защото тогаш програмите, защото ги направим, тие ќе допираат до добре. Лесно е да си религиозен, да ходиш на някаква църква. Трудно е да си богобоязлив човек, да си променен човек. Елън Уайт казва: ако се смирим пред Господа, първо смирение, и бъдем приятни и вежливи, съчувствителни и милостиви, ще видим 100 души да се обръщат към истината там, където сега се обръща един човек в евангелизъм. Ако сме смирени, приятни, вежливи, съчувствителни и милостиви, 100 човека ще се обръщат там, където сега се обръща един. Скъпи мои приятели, хората имат нужда от Христос и те са гладни. В Йоан 12 глава, 20 и 21 стих, Йоан 12 глава, Лази, ти ли ще го прочетеш? 12 глава, 20 и 21. Глава 20 и 21. Няма нищо. А между онези, които дойдоха на поклонение по празника, имаше и някои гърци. Между поклонниците, дойдени на празниците, имаше и някои гърци. Тие му представија на Филипа, кој беше од Галилеја, галилейска Вицајка, и го помолија велејќи: Господине, сакаме да го видиме Исус. Това е. Светът пита: къде е Исус? Аз искам да видя Исус. Къде да видим Исус? Ние трябва да покажем Исус. Ние сме длъжни да покажем Исус. Ще ви пусна един клип след малко, но преди това искам да ви въведа за тези, които не ползват английски, и тези, които ползват, ще го разберат. Сър Николас Уинтън е англичанин, не го пуска още. Роден е 1909 и умира 2015 на 106 години. 106 години. Британски хуманист, който е организирал изнасянето на 669 еврейски деца от Германия до Англия и е намирал семейство за тях. Гледали ли сте списъка на Шиндлер, този филм? Списъка на Шиндлер. Николас Уинтън го наричат британския Шиндлер.
Също в Чехия има една Ирена Сендлер, която също е спасила стотици деца. Този Уинтън организира тези 669 деца през Чехословакия и изобщо правила всякакви гимнастики с фалшиви документи, за да спаси тези деца. Когато приключва всичко това, 50 години никой не знае за този подвиг. Великите хора са скромни по принцип. Те не се хвалят какво са направили. Никой не знае това. Един ден жена му се качва на таванското помещение, тавана, да търси някакви багажи и намира един стар куфър. Отваря куфъра и вътре намира някакви списъци с имена, с адреси и разни такива справки. Цял куфър с книжа и почва и разбира какво той е правил. Той на жена си не е казал. Какво ни казва Лука 17 глава за добрия слуга? Свърши това, което трябва да правиш, ти си един непотребен слуга, не се хвали с това, което си направи. Никой не знае. Напълно скромен човек. И когато тя вижда това, тя директно се обажда на BBC. И BBC правят това по много красив начин и аз ще ви покажа точно момента. Този невероятен момент, който за мен е еквивалент на Божието царство. Божието царство. Защото 1988 година BBC го поканва в едно предаване "Такъв е животът". Така ли се казва на "Такъв е животът", That's Life. Канат го като гост и не му казват какво ще се случи. Казват, има и други гости, каним и вас, ще направим едно предаване в "Такъв е живот" и ще ви зададем някои въпроси, но той не знае какво става. Той отива там и те го срещат с една голяма част от децата, които той е спасил, само тези деца са вече възрастни хора. И вие ще видите на клипа как водещата първо разлисва страница, намира името на една жена и казва: "До теб е Уинтън, Николас Уинтън". Тя го прегръща и му благодари и така нататък. И след това тя казва на тези, които не ползват английски, и след това тя казва: "Има ли в залата други хора, които той е спасил?" И цялата зала се изправя, защото това са всички неговите деца. След клипа ще ви кажа две думи и ще приключа. Ясно? Ще го видим видеото. Нека да видим видеото и... Now, Verdice, we did find her name on his list. Verdice is with us here tonight. Hallelujah. And I should tell you that you are actually sitting next to Nicholas Winton. And it was just so wonderful, so terribly touching. Погледнете този момент и неговата реакция. Благодаря, Саша. Това беше. Приятели, един ден в онзи велик момент, тези сълзи на радост ще бъдат по всички лица. Кой ще се радва най-много? Нашия Спасител. Той плати всичко. Но си представете онзи момент, за който душата ми се тупи. Когато не само ще видим Исус, но си представи, там ще дойдат познати и непознати хора при тебе. И ще ти кажат, както на този мъж: "Ти не знаеш, ти това не го усети, ти това не го разбра. Само че, когато аз бях отчаян, ти дойде вкъщи и се моли с мене. Когато жена ми ме изостави, нямах пари и изгубих работа. Ти дойде и ми даде малко пари, за да мога да тръгна. Когато бях решил да си сложа въжето на врата, защото нямаше никакъв смисъл в живота ми, ти дойде и ми каза, че някой ме обича. И ти ми показа тази любов чрез твоето отношение. Когато в онзи момент дойдат тези хора при тебе и ти кажат: "Аз съм тук първо заради Христос, значи след това съм тук заради тебе." Това е момент,
който си вреди всяко усилие, още тук на тази земя. Беше истинско удоволствие за мен да бъдем заедно. Благодаря ви за поканата. Беше празник за мен самия. Благодаря ви за любовта, благодаря ви за отношението, благодаря ви за грижите. Моите молитви ще бъдат с вас. Божието дело в Македония. Обещавам да бъда ентусиаст на Аси и да се моля за вашата работа също. Нека Бог да ни благослови да извършим своята работа, докато още има малко време. Бог да ни благослови. Амин.